Здравейте! Ще ви покажа в това кратко видеоклипче как да използвате блокчетата за визуално програмиране, за да помогнете на нашия герой, лъва, да събере всички ценни неща от екрана. Това са рубина, златната монета и естествено шунката. Окей, имаме два пътя. Това е единият път да минем отгоре, през платформичките, а вторият път, който изглежда по-кратък, е да използваме лодката. До тук, до момента, ако сте преминавали вече през упражненията, ще знаете, че лъвът никога не се качва на лодка. И това е предизвикателството на това упражнение. До сега лъвът е скачал по платформи. Знам, че няма да се затрудните, но все пак може да ви е интересно да видите и как ще подредя аз кода. Штраквам върху тапчето Actions и ще си използвам ето тези налични блокчета. Първата стъпка е да си взема рубина. Знаете, че това става с get. Трябва да се покача върху лодката. Даже са необходими тук две стъпчици, за да се кача на лодката и след което да я задвижа. След като задвижа лодката и стигна до отсрещния край, ще ми трябва точно колко стъпки, за да стигна до съндъка с съкровищата. Я си представете, че сте на лодката. Ето тук. 1, 2, 3 стъпки са достатъчни. Вие може да напишете и 4, но и 3 са напълно достатъчни. След като се придвижа до съкровищницата, остава да си прибера съкровището в нея. Хайде сега да пробваме. Пускам бутончето за старт и да погледнем резултата. Така. Окей. Ето и успешния край. Виждате, че системата изкарва резултат успех. Искам само да ви покажа, че ако се затрудните, можете да щракнете върху бутончето за подсказки, ето така, и да прочетете подсказките, които са тук. По този начин, дори да сте самички и ако се колебаете как да постъпите, ще можете да се справите. От мен това е. Ще се видим в следващия урок.